И здравейте, мили хора! Сега днеска ще играем гранушка-папушка. Гагушка. За жал се намерих апдейта. Окей, нищо. Може да ми пишете в коментарите как се казва играта. Какво това? Не знам нещо. Окей. И така, хора, сега... В момента... Да. Така, сега натискаме play. И какви опции има? Ще играем... Аз не съм играла на екрани. Така ще играем на най-лесното. Мен. Дом. Не знам какво е това. Невероятно. Continue. Окей, сега започваме да играме гранушка. Окей. Хора, абонирайте се за канала. И пишете в коментарите кеф ли ви да играете тези игри. Хора, аз съм много добра на игране, така че не очаквайте толкова много от мене. Но бавно се ходи. Ей, Грануш, къде си, бе? Сега ще излезем от някъде тази пушка смотана. Мене лично ме е страх, така че аз си скривам тук, че да дойде. В смисъл, хора, не си мислете, че аз съм най-добрата. Ма тая няма. Ега ти бабушката. Бабушке, сега да не ми се откажеш. Опа! Сега Гранушка ще дойде. Защото аз май там нещо тук ми падна. Мен не, че ме е страх, просто не искам тази да ме убива. Та ще дойде ли, бе, брат? Окей. О, аз намерих бензина. Ето го. Сега, докато тая бабушка смотана няма, ще взема бензина. Кар бензин. И сега ще се пробвам по тихият начин. Сега, първото, което ще направя, защото искам да съборя нещо. Ма не мога. Та къде, бе, брат? Та така и не дойде. Що скърца така тия врати? Та сега ако дойде... Не. Окей, тук съм гардероба. След това, ако я видя, ще се пръсна. Добре, тук поне има дупки. Това, ако го изпусна нещо. Окей, изпусна го. Сега би трябвало да дойде. Нека ти гранушката. Смотана. Нямах преди това. И трябваше май да я маме така. Тя тук ще идва ли та, бе, брат? Мисля, че съм направила толкова лесно, че тя да не идва. Сега да пробваме. Оф, аз съм направила така да не идва. Ми ще играем без гранушка този път. Я да видим сега колко... Какво е това? Това, бе, брат. Аз този път ще играя на практис, ще направя друго видео да ти игра с гранушка, защото на мен още ми е трудно, аз не съм свикнала. Да. Окей. Сега се слагам... Окей. Сега слагаме това е така. I need energy part. Това за... I need car key. Това мисля, че то car key го имаше в туалетната. Хора, другия път ви обещам, че ще играем на... Да, че игри на грани. Това път ще играя без гранушка. Първо трябва да се упражним малко да играеме. Вилбаксон. Това май ще е много лесна игра. Ако играеш без гранушка... Така бе, къде беше туалетната? Ай, тук горе. В това само звъни ме дразни. Оставам.
тук нещо. О, има снимка от гранушка. О, хора, какво това? Нещо тук. No. Баба в туалетната ни стикала и ни оставила сами. Как може така лоша баба, бе, брат? Така, хубавото е. Така, първото, което ще направя аз, е да си събера... Добре. Оф, се мръзна това. Сега, тук може да има нещо. О, има пад. Специал, за какво е това? Тук какво ни трябва? Не. Това за къде беше, брат? Тук ли? Падо код. Мисля, че кода знам къде е от тази игра. Това не знам за какво изпукам го тук и ми трябва. Сега пък точно. Но защо в тази игра ходиме толкова бавно? Ходиме като черви. Хора, да знаете, че това е упражнителният ми опит да играя без гранушка. Следващия път ви обещавам, че ще игра с гранушка. Грануши, папуши. Тук за какво ми трябва? Need Spider Key. Това е книгата за папушка. Бук. Къде беше та? Някъде това си го дропвам. Я да проверим по шкафовете. О, ето още едно парче. Тук... Какво е това? Това бе? Не. О, това е за пушката, хора, това е за пушката. Отивам сега да си го отаком. Нещо пак пада, но не пука на мен, защото при тази гранушка нищо да не правиш. Това мисля, че беше... Да, с колата. Това какво е? Да, това е за да май не помня колата. Ето я. О, ето тук ни е пушката. Сега първата част официално. Това какво е? Кар батери. Батерията къде се слага, бе? О, чакай, какво е това? Дроп. Това нещо ли е или просто се бъркам? Ютубърите имат късмет, защото имаше един там, дето вика Харибо на нас. Това знам какво значи. И намери в туалетната да отключи там едно нещо и да... Окей, аз тук ще махна това. Не знаех, че имаше такова. Аз съм играла, но винаги не успявам. Не знае на що. В смисъл, Грани не е моята игра, хора. Така... Свещ. Като ти ги има тази гранушка, тя свещи, бе, брат. Да, буксувала, ама ме оставя тук да ми смърди нагадно. Тук би трябвало нещо да има, но... Тук... О, има... Спарк плотки. Тук... Нямам. Не, нищо. Кара, бе. Тук има още една част за пистолета. Така, махам се от тук. Я ставам. Отивам при гърнушка, си оставам това за пушката. Аз никога не съм правила такива, не съм намирала оръжие там, нещо да я убивам. И да, и е много трудно тази игра, не знам как хората, вие ютубърите, ако вие изобщо сте ютубъри, или ако изобщо не сте ютубъри, ма играете хубаво, как го играете? Много странно. Аз не съм от хората, които много добре играят. Не мога да кажа, че съм гати прото на тази игра. Остава ни май още една и две. Май тук две май ни остават. Нямам си хич идея. Тук в сауната нещо. Сауна, къде има?
Целта на май на тази игра, която аз исках да направя, е да ви покажа, да видя кое къде се намира. То не винаги всичко се намира на едно място. Това е много трудно да попадне. Аре, ще умрях! Гранушка ли ме намери? Каква е кара? В смисъл, аз не разбрах, що умирам. Ти как да разбереш, що умираш? Та гранушка изобщо ще има ли я?